това, което усещаме, е една огромна чест и едно огромно предизвикателство да наследя госпожа Ева Уорън на тази позиция. Знам, че ще бъде много, много трудно след всичките тези неща, които тя направи, тези хубави неща. Надяваме се, че ще продължим нейния път и ще следваме нейните цели, които са били зададени, така че да върнем Пирин там, където му е било винаги мястото, а то е никъде другаде, освен в първа лига. Структурните промени, знаете, започнахме преди около 10-на дена. Стивън Хамилтън вече не е треньор на Пирин Лейдис, един много, много значим проект за града и за община Благоевград и за футболен клуб Пирин. Там решихме да заложим на местното, на младите момичета и момчета, които Бети Баракова и Боби Ганчев, които поеха клуба. В първата си среща те победиха, така че се надяваме да продължават в същия дух. Следващата промяна, която правим е, от днес вече връчихме предизвестие на досегашния директор на Академия Пирин, Радостин Александров. И той вече не е директор на Академията. Като цяло идеите са ни Академията на ФК Пирин да се върне към корените си, към това, което е била любима на таланти, но на таланти, които са от региона. Община Благоевград, град Благоевград и така нататък, треньори, футболисти, 95% и повече да бъдат само от региона. Мисля, че това е нещо, което го искаше града и ние им го предоставяме. Значи, моят мандат е до утре. Ако днес не си свърша работата, още утре ще бъда освободен. Това важи както за мен, така и за всички останали служители и треньори на клуба, които в момента са на работа в ФК Пирин. Ние сме под много голям мониторинг в момента от собственика на клуба, който като всеки един фен на Пирин иска да види Пирин там, където си има място в първа лига и иска да види академията работеща с местни деца и с местни треньори.